ще се опитаме да направим връзка по скайп към една презентация от нашия колега Богдан Домитреско, който, доколкото знам, е в Сингапур, но ще се опита чрез скайп да презентирам френската катастрофична програма CCR, която също е добър пример, от дълго време работи във Франция. Здравейте, чуваме ли се? Чуваме се ясно, очевидно. Здравейте, колеги, гости и приятели. Добър ден. Бих искал да благодаря на Калин Росен и на екипа за организацията на тази конференция и това, че ми се предоставят възможност да кажа няколко думи за френската система. Зная, че току-що е приключила презентацията на нашия колега от Испания и бих искал да го поздравя, защото знам, че върши страхотна работа в консорциума, но също и в Световния форум по застраховане на катастрофичните рискове. Ще бъде много кратък за своята презентация, тъй като се намирам в Банкок на другия край на света. И след 10 на 15 минути трябва да тръгна. Ще бъда и кратък поради това, че вие ме виждате, но аз не ви виждам и доста трудно ви чувам. Така че каква е системата във Франция? Всичко се описва от 3 думи. Значи свобода, равенство и братство. Знаете, че това е девизът на Франция. Какво общо има застраховането с, например, свободата? Има общо, защото всеки разполага с свобода да се застрахова във Франция. Хората, това не е задължително да имаш застрахователна полица, например, срещу пожар или наводнение. Обаче, когато хората се застраховат, и повечето хора го правят, около 95% е покритието във Франция, те всички плащат допълнителна премия от 12% от размера на застрахователната полица. Така че това е първият принцип. Всеки е свободен да се застрахова. Вторият принцип е равенство, което в застрахователен смисъл означава едно и също покритие. Тоест 12% застрахователна премия за основната полица и това им дава, това е размера всъщност на покритието им по основната полица. Има допълнителна премия от 12% за дома, за апартаменти, за лично имущество, 3% е за каско, за колите, едно цяло и 5% пък за хората, които нямат каско за страховка. Така че това е концепцията за равенство. Разбира се, покритието срещу катастрофични рискове е подобно на основната застрахователна полица. Това е логиката. А третата дума е братство, което означава, отново в застрахователния контекст, означава солидарност между хората. Ще дам пример с човек, който примерно се намира в водата. Той ще плати същия, значи живеещия на първия етаж ще плати същата сума за застраховка срещу наводнение, като този, който живее на 6-тия етаж, което означава, че хората във Франция плащат 12%, независимо от това къде живеят, в източната, западната, южната или друга част на Франция, в село или град. Това
Концепцията, която описват тези три думи, се основава на един закон, приет през 1982 година, една година след огромните наводнения в Южна и Централна Франция, за които хората по това време не са имали застраховки. Огромни щети те нанасят и регулаторните органи и властите решават да въведат тази система, която функционира вече 32-33 години, от юли 1982 година. Така че кои рискове са покрити? Те не се посочват конкретно в закона и са необходими няколко години, за да може, например, да се включат бурите и градушките. Обаче почти всичко на практика се покрива. Тоест, ако нещо не е дефинирано, значи е покрито. Трябва само събитието, катастрофичното събитие да бъде с абнормален интензитет. Какво е това необичаен свръхинтензитет? Това е основната дума в определението. Органът, който решава кое събитие е с свръхинтензитет, е една междуминистерска, междуведомствена комисия, институция, в която има специалисти от МВР, от Министерство на икономиката, на земеделието, на финансите. Тя възоснова на доклад, който се изготвя по места, на мястото, където е възникнало застрахователното събитие от местните власти, се изготвя този доклад, който се подава на комисията, като комисията получава и техническа документация, списък на общините, които са засегнати от събитията. Той се изготвя от органите на МВР, както и всякакви други документи, които доказват свръхинтензитета на възникналото събитие, включително публикации в пресата, статии и така нататък. Така че всички тези документи, въз основа на тях, Междуведомствената комисия решава дали става дума за природно бедствие или не. Това на практика е нещо като аргумент в полза на това да се изплатят обезщетенията на държателите на полиците. Сега, след като щетата бъде призната от правителството, застрахованите лица имат собствено задължение да изпратят в рамките на 10 дни на своя застраховател своя иск. Задължението на застрахователя е да изплати обезщетение на застрахования в рамките на 3 месеца. И това всъщност е много накратко разказана системата как функционира във Франция. Застрахователните дружества в своите портфейли, всички от тях, които са на пазара, така предоставят възможност, която не е задължителна, но има възможност за застраховка на портфейла в един държавен фонд застрахователен, като има две покрития. Едно, което е пропорционално и е нещо на принципа 50-50. 50% се задържат, а другите се предоставя изплащат като обезщетение на презастрахователя.
ако имаме полица за извънредни щети, първите за да има пазарът достъп до тези два вида договори за полици в рамките на CCR, значи достъпът не е неограничен, тъй като всъщност капацитета на CCR всъщност е държавата. Разбира се, застрахователните дружества не са задължени да се възползват от тази възможност поради надежността на френското правителство, което предоставя това неограничено покритие, обаче повечето застрахователи го правят. Така че това съвсем накратко казано е начинът, по който функционира системата в Франция. Зная, че в продължение на няколко години се водят дискусии, включително в България и по подобен начин и в Румъния, за една схема, която в нашата страна функционира вече от 3-4 години. И ако започнах презентацията си с известния френски девиз, бих искал да кажа и това, че в България мотото е съединението прави силата и мисля, че тук съществуват условия за създаване на национална система или пул, която може да вземе най-доброто от испанския, от френския модел, от най-добрите схеми, които се ползват в Европа и в света. Предимствата на френската система са, че 99,5% е навлизането на застраховането в страната, което всъщност е и гаранция за успеха на схемата. Така, изследвайки този модел, тази система, други страни, обаче копирането може да бъде опасно, защото навлизането в България, доколкото разбрах и се извинявам, ако не съм прав, в България на този продукт е под 10%. В Румъния, когато започнахме преди няколко години, беше под 5% навлизането. В Румъния направихме нещо малко по-различно. И съм водил дискусии с експерти, включително Световната банка по тази тема. Това, което направихме в Румъния, беше добра идея и е нещо, което би могло да се работи на българския пазар, така че на всички вас бих искал да предложа в идните няколко месеца, а пък аз ръководя една група от експерти, които в момента организират друго събитие подобно на това, да продължим тази дискусия с експерти от други части на Европа. Ще се опитам да поканя и да гарантирам участието на повече хора, включително на представители на властите от България, за да можем да водим дискусии по застраховането на катастрофичните рискове в България. Винаги сте добре дошъл в България. Ще се радваме особено да се запознаем с вас и да продължим тази дискусия. Мисля, че днес положихме началото на нов процес на преосмисляне на съществуващия европейски опит.